Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ивка и днес ще играем Майнкрафт епизод номер 4. Днес планирам едно нещо, което ще направим. И сама ще си направим това нещо. Трябват ни едни неща. Ще излезем от селото и ще си направим къмпинг. Да, на мен много ми харесва и ще си вземем някои работи. Ще си съберем 15 вълна за палатка, защото съм преброила с 3 парченца, с 3 такива, се прави палатка и ми трябва 15 вълна. Така. Пак не стана, защото... Мале, извинявам се. Просто... Така... Имаме ли още вълна? Не. Значи ни трябва 13 вълна да съберем. Така... What? Защо ни спална тук? Добре. Странно и виждам овца. Тя сигурно закусва, ама тук и свърши живота. Ще си наберем това. Ще си вземем една факла. Само не. Така. Тук някъде от нея. Ще си изпечем 1-2 пилета или нещо друго. Добре, сега имаме 4 вълна. Трябват ни още 11 да съберем. Ще видите, че с 15 точно се прави една палатка. Според мене малка е, ама пак е палатка. Все пак... Ай, виждам и черна овца. Ей! Така, трябва да си направя друг меч, то ми е на свършване. Супер! 5. Няма да убием пилетата. Идваме да видим там дали са спалнали нещо. Ето овца. 2. Супер. 3. Ние така, ако се заплеснем, може да съберем повече от 15, което е добре за по-голяма палатка. Това моето конче ли е? Да, това е моето конче! Лад, човек, как е дошло до тука? Мале! Колко вълна имам? 7, 9. Конче, ще те бия. Яно, ела тука ти. Ела да търсим вълна най-накрая. Ето. Тук. Къде е заминаващината? What? Благодаря, ако ми казахте на здраве. Кой кихна? Аз. Така. Няма да се изгуби от селото. Добре, да се връщаме към нашото си селце. Ето овце. Знаете, че ще се спалнете, докато ме няма.
колко имам? 9, 10, 12, 13. Палатката ми ще бъде абсолютно цветна. Дай да видим сега в нормалното ли село нашето си, дали са се спалнали. Явно не са. Не. Брезова гора, но не и овце. Не и овце, няма овце. Значи на другата ще има хора. На другото село пак 100% ще се спалнали овце, обаче аз трябва да си направя друг меч. Защо бе? Сега ли трябваше да ми се... Дадат ми още едно дърво. Не ми пука. Сега в момента моят брат е легнал на крака ми и играе и той. Хора, имаме още една минута да играем и меч. Така. Ще побързаме малко. Не! Още малко ще се във водата. Защо не съм си взел пържолите? Сериозно ли бе? Не сте се спалнали? Тук гледате най-много овце бе. Разочарована съм. Малко ще свършваме с клипа. Няма овце и в селото, не извън селото. Овца! Добре, още една овца, значи искам. Не, защо? Точно сега ли да ми се изхъбиш? Така, 14 вълна събрахме и... Къде ми отида коня? Така. Още една единствена овца ми трябва. Ето я. Това е тя. Хора, на другия клип ще... На епизод 5 хора ще правим къмпинга. И хора, не забравяйте да се абонирате и да дадете палец нагоре, ако ви хареса, и палец надолу, ако не ви хареса. Аз бях Ивка и до скоро!